Карай, карай, карай. Аз ще потарим, аз ще потарим. То не е толкова романтично, бе. Мама, може ли да пи оранжевото? Аз искам е тук. Аз искам пи оранжевото. Ето най-отгоре. Серпас, искам си най-отгоре. Ето пи оранжевото. Тата, може да пи? Виж какво има, бе. Е, ти слагаш с очилата. Знаеш ли го? Знаеш ли го?